Ти отиваш ай там при оная количка и избираш някоя награда и казваш какво е. Каквото хванеш, едно нещо. Добре, първо има една раница. Вие двамата почте бъркате тук. Може да се редувате, може заедно и ми давате едно листче. Така, стига толкова, дай ми го на мене. Така, Ирина Христова. Чудесно. Ето, ти участват. Заповядайте, ваша си е. Добре, давай следващата награда. Отговорника по наградите. Вие през това време бъркате. Чудесно. Футболна топка. Така, и тя е за Давид Георгиев. Давид Георгиев. Давид Георгиев първи път. Ето представител на Давид Георгиев. Заповядайте. Много да спортува с нея. Това е следващата награда. Пак раница. Чудесно.